определения за служебен министър-председател, да не предлага в състава на правителството сегашния министър на вътрешните работи Калин Стоянов. На този човек ние от нашата коалиция Продължаваме промяната, Демократична България, нямаме никакво доверие. И веднага след репликата на Атанас Атанасов, отговор дойде от Калин Стоянов. Той остава един от министрите, заради които имаше най-голямо политическо напрежение между доскорошните партньори в управлението. Той отрече да е търсен за служебно правителство, но е готов да остане на поста си. Звъни ли ви телефона? Търсят ли ви? Говорите ли вече? Не, не ми е звънял телефона. Ако имате предвид за господин Главчев, не ме е търсил. Ако бъда потърсен от него, аз ще се отзова на поканата и ще изговорим това, което имаме да си кажем. Това означава ли, че не сте нито на ПП, нито на ГЕРБ, нито на ДПС? Точно така. Единственият човек, с който съм разговарял, който ме покани, който ми предложи да бъда част от кабинета Денков като министър на вътрешните работи, като експерт, това е господин Кирил Петков.